6-ти епизод на Moonwalk ще бъде разтърсващ, защото ще ви покажем твърк и имаме изненада за вас. А накрая ще видите как да спечелите супер яки неща. Вие сериозно ли си помислихте, че ние ще ви показваме твърк? Естествено, че не. Тук затова е Мимс Бонева. Ти се молам, господу, реагирай. Али нема господ за той, що не е информиран. Ти го отлежа милионото, но ще го лежи точакот. Но кармата е жена, се спрема, доадя по-късно. Се правиш за него, нищо за себе. Сине на осална е, се ти подпишувам на тебе. Фала, тато! И кармата го навлече на комар. Дочекали хвари да те изсвърлата дома. Бум! Здравейте, аз съм Мимс Бонева, The Big Boss на школата за хип-хоп танци The Scary Shadows и твърк танците Biters. Твърк танците. Да, всички знаем, че това е най-новото движение в танцовата култура. Изкуство, което учи на съвършенство и контрол. Изкуство, в което основният акцент е дупето. Твърк танците обединяват Shake, Bounce, Booty Dance движенията и не забравяйте, че поднесен по правилния начин, твърк танцът може да изглежда зашеметяващ. Основите в твърк танците не са много, но са специфични и аз ще ви покажа една от тях. Една основа, която може да изпълним по различни начини, с различни нива и различно темпо. Започваме с изпънати крака, тялото горе, падаме надолу, коленцата в страни, а корпусът е напред. Правим тласък с дупето нагоре, кръста трябва да остане изпънат, след което продължаваме надолу и затваряме до край. Поставяме начална точка, крайна точка и започваме да изпълняваме движението. След което забързваме темпото, поставяме посока и вече имаме една завършена основа. Същото това нещо можем да направим с изпънати крака. Като поставяме начална точка, крайна точка, горе-долу, up-down, up-down, забързваме, задаваме посока и продължаваме по същия този начин. Това беше Мимс Бонева и твърк танците. Брутално, нали? Вече можем да бъдем спокойни, че всяка жена ще знае как се твърква. И момичета, зарадвайте половинките си. Гледайте Moonwalk, очаквайте следващия епизод и танцувайте, танцувайте, танцувайте. Вземете смартфон или камера, поставете на удобно място, отдалечете се така, че да се движите в цял ръст и запишете клипче, в което правите поне 3 движения от епизодите на Moonwalk. Публикувайте вашите клипчета в официалните страници на Пачвен Здравко и Tiger Energy Drink България с хаштаг GetHype и ние ще изберем 3 победители, които ще спечелят супер яки награди. А най-добри от вас ще спечели 1000 лева кеш и участие в следващ клип на Face in the Sun. Лежите по три, но тебе ке ти скратат пола, ти слежи за точак и радио от кола.